Има доста хора, дето поставят парите над всичко останало и не трябва да слагате хората под парите, трябва хората да са над парите, защото парите идват и си тръгват, но взаимоотношенията с други хора, те остават за винаги и то не е за винаги, но за доста дълго време. Ако изкарвате парите си да прецаквате хора, да лъжите хора, това ще ви се върне и то ще ви се върне доста лошо. И да, просто бъдете честни, изкарвайте си парите по честен начин, като помагате на хората, като предоставяте стойност и даже и помагайте без да очаквате нищо в замяна. Защото най-важното е да сме добри, най-важното е да помагаме, най-важното е да сме хора, а пък парите някой ден ще имаме, някой ден ще няма.